Един от проектите е за закупуване на нов сметосъбиращ автомобил за 310 000 лева. Изплащането на дълга ще се случва чрез собствени бюджетни средства и приходи от таксата за битови отпадъци. Предназначението е повишаване на качеството на предоставената услуга по сметосъбиране на територията на община Търговище. Стойността е 310 000 лева с ДДС. Начинът на финансиране, дългово финансиране при условията на финансов лизинг в размер на 310 000 лева с ДДС, сключен при следните параметри. Валута лев, вид на дълга дългосрочен дълг, поет с договор при условията на финансов лизинг, начин на финансиране, собствени бюджетни средства, приходи от такса битови отпадъци. Чрез лизинг ще бъде закупена и нова мотометашна машина за 365 000 лева, отново за нуждите на общинско предприятие БКС. Предназначение е повишаване качеството на предоставената услуга по почистване на територията на община Търговище. Стойност 365 000 лева с ДДС, начин на финансиране, дългово финансиране при условията на финансов лизинг в размер на 365 000 лева с ДДС, сключен при следните параметри, вид на валутата лев, вид на дълга дългосрочен дълг, поет с договор при условията на финансов лизинг, начин на финансиране, целеви средства за капиталови разходи от републиканския бюджет, приходи от такса битови отпадъци. Предвижда се срока на погасяване и на двата лизинга да е 36 месеца. Разходите са предвидени в капиталовата програма и план сметката за чистота. В едномесечен срок ще бъде внесена и докладна записка в Общинския съвет с конкретните условия на лизинга.